Така, здравейте на всички, аз съм Tony Games BG и това е урок как да боравим с тази програма, която се нарича OBS или Open Broadcaster Software. Програмката е доста хубава, но настройките не са кой знае какво. Сега ще ви покажа какво трябва да направите. Моят компютър не е кой знае колко силен. Добре, да започваме. Значи, енкодинга го оставите така, смисъл, то си ми беше тъй. Само дето макс битрейта беше на 1000. Аз го направих на 3000, понеже от speed теста ми показа толкова. Това, използвай CBR. Това е за тия, дето стримват. Аз за сега няма стримвам, затова това няма да ви е нужно. Евентуално ако не стримвате. Така, тези работи няма да ги барам. И вие не дейте да ги барате. Стрим настройки. Значи пак, ако стримвате, цъкате на това излъчване на живо. Това е пак за тя дет стримват. Това си го правят стриминг услуга. Избират там къде да стримват и тук там въвеждате стрим ключа. Аз това не съм стримвал до сега, затова тия работи аз не ги знам. Ако някой ги знае, може да пише долу в коментарите. Ако не стримвате, просто си го ставите на файл output only и тук ви е папката, където се запаметява клипа. Добре, мисля, че това е до тук. Не. Добре. Това ми е видеокартата. Това мисля да го оставя така, защото той без това така си ми беше. Така. Да. Ако ви лагва, когато снимате, можете просто да изключите аерото и няма да ви лагва кой знае колко. Поне на мен не ми лагва. FPS аз снимам с 30, защото по-ме радва. Само погледна. Звука го оставите тъй. Това си ми беше... Това беше така. В смисъл, като се инсталирах програмата, беше така. Аз го направих тъй. Това тук не съм барал нищо. Затова няма и да барам. Не. Тук hotkey, само тези тук съм сложил. Като съм в някаква игра, като снимам, да не си игра да прибирам играта и така. Разбрахте ме. Значи, тук вече става интересно. Значи, това не беше така. Аз го направих така, защото той от един сайт казаха, че помага. Затова го оставих така. Категория приоритет на процес, това беше на нормален, обаче аз го направих на висок, понеже компа, пак повтарям, не ми е много силен. Ако ви е някакъв извънземен компютър, в смисъл много силен такъв, де я знам, можете да го оставите на нормален или idle, де я знам, както си решите. Моето ще си е на висок, high. Това само да кажа как да го оправите и от програмата, смисъл. Да, no. Значи, влизате от тук диспетчер на задачите. Май беше и тук, само да погледна къде беше. Значи процесито. Май беше и тук някъде. Да, начин на процеси.
Задай приоритет и тук си ми беше пак на нормален, аз си го направих тук на висок. Това е задължително също да се прави, затова пак го казвам. Значи от тук десен бутон на мишката, задай приоритет, висок и това. Така, махам го това. Видео. Това е на Very Fast, обаче ако компа ви е някакъв много слаб, можете да го направите на Ultra Fast. Обаче също така, ако ви е много силен, можете да го направите на някой от тези. Това е колко да се използва картата, смисъл колко бързо ли там, да знам как да се използва. Аз това не съм го барал, но мисля да го оставя така, както се сега. Значи encoding профил, това беше на high, обаче трябва да е на main. Аз така го направих поне, защото да я знам. Това тук го направете на 2. Това не знам какво е, той си ми беше така, затова го оставям и няма го барам. Тези работи също не съм ги барал тук, затова по-добре и вие не ги барайте. Само погледна какво трябваше да ви покажа. Значи това не, така съм си го запазвал. Само да видя, само да погледна нещо. Само да погледна. Това дел го знам как е, затова го оставям така. Това мисля, че е резолюцията как трябва да излезне. Не съм сигурен. Да погледна. Значи, това тук не знам какво трябва да стане. Може да погледна, обаче това не съм го барал изобщо. Да, значи това е Noise Gate на микрофона. Това съм го включил. Това тук не знам какво трябва да стане, ако цъкна. Това ми казаха, че да, знам, чува се катехо. Не съм сигурен как ще се чуе. Цъкнах го. Не знам дали ще има разлика. Но го оставям така. Така. Не. Тези работи, това да знам. Като цяло това е от настройките. Сега ще покажа тук набързо. Значи това са сцените. Всяка сцена си има източник. Ето тази сцена си има монитор Capture. В смисъл е това целият монитор. Го заснема. Включително и тези отдолу, лентата на задачите. Източниците се добавят с десен бутон на мишката, добави и това тук си избирате там. Това Window Capture е силно на прозорец, в смисъл на и това тук. Monitor Capture, в смисъл на целия екран. Да. Устройство за записване на видео, това е камерата. Предполагам. Game Capture, това е на игра. Това е за игра. Сцените пак се добавят така, добави сцена. Тук си кръщавате сцената някак си. Както виждате, тук черен екрана, понеже няма източници. Както виждате. Добавяме източник, Monitor Capture и така, вуала, ето го, пак. Значи, ето премахни и пак става черен екран. Така. Устройство за записване на видео, това е Game Capture, тук си избирате играта. Там само погледна. Тук си само момент да го маля някакъв мотор профучан. Както и да е, това ще махна тази сцена, за да ви покажа смисъл от ей тук. Значи добавяме сцената Game Capture. Например, някаква си там игричка. Така. Тук приложение, избирате си приложението, само погледна как беше, да, пресняване. Не знам какво трябва да стане. Тук предполагам, че се вкарва играта вътре и така.
Обаче за сега няма дълбавам, това ще погледна друго. Аз ви показах настройките. Това. Еми, кога ви покажа още? Това съм го направил. Само да погледна нещо. Значи, може да пишете в коментарите това да не е резолюцията тук. Това резолюцията ли е или да я знам. Ако ви е харесал клипчето, ако съм ви помогнал с нещо, надявам се, ще се радвам. И това от мен е. Чао, чао!